Винаги е давал газ повече от разрешеното. И на пътя, и в живота си. Като погледне назад, му се иска по-често да беше натискал спирачката. Преди 13 години прави най-голямата грешка в живота си. И за последен път настъпва мотора си. В моето платно влезе един камион, поради причина да избяга от спряла кола в неговото платно. И аз имах две алтернативи. Или да се удара в камион, или да се кача на тротуара. Кача се на тротуара, съответно. Карах с висока скорост, което е първата ми грешка. С колко кара? Еми, може би с над 120. И последствията са не на 100% фатални, но седа в инвалидна количка. Няколко часа е в безсъзнание. Когато отваря очи, вече с счупен гръбначен прешлен, 6 счупени ребра и разкъсан бял дроб. Така 13 години. Теди мечтае да ходи отново. Осъзнаваш абсолютно всичко. Абсолютно цялата стойност на абсолютно всяко нещо. Да станеш, да отидеш, да се разходиш в парка, да станеш да си сипаш вода в чашката сам. У нас случая на Теди не е изключение, а правило. За тези три майки нищо никога няма да е същото. Валя винаги ще бъде на 12 години. Живота ми за части от секундата се промени. Пало остана на 4. В момента изпитвам много силна вина за това, че съм жива. Много силна вина за това, че мога да ям. Много силна вина за това, че мога да дишам, че мога да пия вода, а моето дете не може. А 6-годишния Петю никога няма да започне училище. Ще остави само спомена за едно прекрасно дете, което никога няма да се върне. За 50 години в България на пътя са загинали близо 55 000 души. Най-големият убиец е високата скорост. За десетилетие тя е отнела живота на над 4 000 души. И така на всеки 10 години един малък град в България изчезва. Бих казал, че не е нормално. Много повече хора загиват вследствие на пътно-транспортни произшествия, отколкото други трудови злополуки, примерно самоубийства. Има ли начин да се спасим от черната статистика или никога да не влезем в нея? Затова идваме при човекът, който стотици пъти е бил в екстремни ситуации, но той знае правилният изход. Димитър Илиев е 8-кратен национален рали шампион. Освен у нас, екипажът му е първият български тим, който участва в световния рали шампионат. За 20-годишната си кариера е правил десетки катастрофи, но само в състезания. И десен 2.50 финал! Финал! Много пута, бе! Така-то искам, бе! Извън тях, той не е пилот, а обикновен шофьор. За него безопасността на пътя е най-важна. И докато за едни скоростта е равна на смърт, за него това е живот. И въпреки това, когато не се състезава, не си позволява да кара бързо. Да успее човек да овладее автомобил в подобна ситуация е почти невъзможно, когато се движи с висока скорост. Ние не трябва да правим разлика между това кой е спортист, автомобилен състезател или кой е нормален шофьор. На пътя всички сме еднакви. С него ще предизвикаме няколко екстремни ситуации. В реална среда всяка една от тях може да доведе до тежък пътен инцидент. Има ли как да се измъкнем? Експеримент 1. За него ще използваме кукла. Предлагам ти сега да направим опит при движение с 50 км в час и внезапно излиза препятствие. В случая пешеходец. Така. Да видим дали ще успеем да спреме на време. Всъщност, много често в градски условия тази ситуация се случва и видяхме, че ако караме с 50 км в час, човекът ще се спаси и няма да го ударим. Нещата обаче се променят при скорост от 70 км в час. Какви са шансовете на този човек в този момент, ако го ударим в тази Зависи много от реакцията на шофьора. Ако успее да отреагира на време и да натисне спирачка, както ние успяхме да натиснем, шансовете му са значителни. Със сигурност обаче ще има счупени крака. Това е най-малкото, което ще има. Не е ясно за по-нагоре по тялото, защото когато човек се удари в колата, първо краката се удрят, после главата се удря в стъклото. Следващият ни опит ще бъде много по-опасен. Ще се движим със скорост от 160 км в час.
Искам да се стегне, защото очаква нещо много екстремно. Пак спасихме пешеходец, обаче какво се случва обаче с нас? Обаче с нас е много тежко положението, защото когато на пътя стане нещо такова, има канавки. В момента, в който автомобила забие в канавката, започва да се преобръща. Освен това, има дървета, билборди, стълбове. Това са едни от най-опасните катастрофи, които могат да станат. Ако сега ние, около нас имаше нещо, всичките неща, които изброите и го върхлетим с тази скорост, така както сме се завещали. Щяхме да понесеме жестоко тежка катастрофа. Преди да продължим с експериментите, решаваме да проверим спазват ли се думите на Димитър и в реална среда. И от пистата, на която карахме с 160 км в час, тръгваме на проверка с пътна полиция отново за скорост. За около час на това място успяхме да хванем един нарушител. 35 км в час над ограничението от 50 км. Допреди влизане в сила на текстовете на 186, а именно издаване на електронен фиш за нарушение, които са установени с технически средства, които заснемат съответно нарушение, на загиналите по пътя са били много повече. И то е видно, че от 2011 година, от когато започва да действа въпросните електронен фиш, значително с около 2% и половина намаляват загиналите следствие по тази причина. За съжаление обаче, от 2014 година ние спряхме да използваме техническите средства, които са монтирани на автомобилите. И за съжаление, с 2% и половина пак се дигнаха загиналите по тази причина. Санкциите ли са единственото нещо, което според вас може да уплаши българина? Санкция, но пак казвам, санкцията, това е един от основните проблеми, защото санкциите не се събират. Всъщност, всеки български шофьор знае, че ако му напишат акт, това нищо не значи. Ако му напишат акт, той няма да го плати и след 2 години ще отиде си прибере книжката. С Димитър Илиев направихме обаче и друг опит. Решихме да проверим колко опасни нарушения ще хванем за 60 минути в пиков час в София. И ето какво стана. Тази майка преведе детето си на неправилно място, го накара да пресече. Това беше много опасна ситуация, защото този, който идваше от среща, от автобуса не може да ги види майката и детето. Ние сме в момента с максимално позволената вижтия коли как ни изпревари. Всъщност ние тук се движим в момента с 60 км, нали? Точно така. А видя ли как минаха те? Тези са... Поне двойно на нашата скорост. Мина от край на дясна в край на лява с поне 110 км в час. Така само за час, в 2 различни дни, на 2 различни места, в 2 различни проверки. Видяхме десетки нарушения. Такива, които правим всеки ден. Всички. Но някои от тях могат да са много опасни. Проблема откъде идва? Човек при аварийна ситуация, той действа с гръбначния си мозък, не с главния мозък. Тоест той действа с инстинктите си. А неговият инстинкт, това е заложено още от нашите прадеди, при стрес, при първия момент на стрес, той блокира. Той гледа само в препятствието. Ако възникне ситуация и вие виждате, че не може да спрете до колата, която ви е излезнала, трябва задължително да отместите погледа настрани и да търсите откъде да заобиколите тази кола, защото много голяма част от катастрофите могат да бъдат избегнати, ако човек само отмести погледа и потърси откъде, а винаги има място откъде да се мине. Скоростта за Теди не е била убиец, но му е дала най-важния урок в живота. А днес той иска да го предаде и на другите. Попитах го приятеля ми, той така с мотори се занимаваше. И му казвам, добре, какво ще стане, ако паднеш и стане нещо по-сериозно? Еми, голяма работа. Какво може да стане? Ще умре и толкова. Еми, ако не умреш, ако седнеш като мен така в количка, знаеш ли за какво става въпрос? Знаеш как се живее? Как се живее така? Не го препоръчвам на никой. Безумията на пътя не спират. Всеки ден се появяват нови клипове в интернет с различни нарушения или катастрофи. Отминаване на червено. Разбой на пътя между шофьори. Тежки катастрофи. До десетки случаи на деца, които изкачат между колите.
Примерно, когато караш с много висока скорост в град и то в малка уличка с паркирани автомобили, това е нещо, което най-много ме изумява. Там е просто въпрос на шанс да не убиеш някой човек. Ако детенце пресича между тези автомобили, децата нямат тази височина като, нали, възрастните, да можеш да ги видиш над колата, те директно изскачат пред теб. Ти нямаш вече никакво време за реакция. Ако не се промени закона и децата да бъдат с детски седалки, с детски каски на велосипедисти, ще продължаваме всеки 15 септември да казваме, че две класни стаи остават празни, защото децата са загинали. От проверките в града се връщаме отново на пистата. Експеримент 2. Аварийно спиране и измерване на спирачният ни път. Започваме с 50 км в час. Спирачният път не се мери само от момента, от който сме натиснали спирачка. Винаги има един такъв момент, който се казва време на реакция. То вече сме на 50. Всъщност там, където са конусите, ние започваме. Там ще преценя, че е започнал, че е дошъл момента, в който започна да спира. Колкото по-ниска скоростта, толкова повече се чувства спиращия път. Ако обаче вече сме с висока, ако сме с 200 км, в първи момент ще викаш, този човек натисна ли спирачка. Тук спирачният ни път е 14 метра. Следва опит с 100 км в час. Колата ни спря на 43 метра, след като натиснахме спирачката. И опит да спрем с 150 км в час. Тук вече трябва да предупредя, че нещата много заглобяват и спирането ще бъде изключително трудно. Това те моля да се хванеш малко по-сериозно този път. Спирачният ни път е 101 метра. Сега ще направим още един експеримент. А тук спирачният път е 187 метра. Тоест на пътя това може да ни създаде сериозни проблеми. Трети експеримент. Колко е важно да се спазва дистанция на пътя. Нещо, което повечето шофьори знаят, но често не прилагат. Ако той случайно набие спирачка, ние със сигурност го блъскаме. Дистанция трябва да бъде поне 3 секунди. Много лесно се мери. Това ще си някакъв репер отстрани на пътя. Било то дърво, било стълб, било знак. Като мине задницата на предната кола, започва отброяването. В момента, в който мине нашата предница, ние трябва да сме на 3. Последният експеримент. Защо трябва да бъдем склани в колата? Това е единствения симулатор на нас, който реално пресъздава какво се случва в автомобила, когато той се обърне по таван. А сега ще ви покажем и на вас. Виждате какво се случва, когато ние сме с колани и колата се преобръща. Реално те ни задържат, за да не се размажем вътре в нея. А коланите на задните седалки не са по-малко важни. Ето какво става, когато се ударим челно с 50 км в час, а зад нас има човек без колан. Ако ударът е челен и зад мен има 80 кг човек, той ще ми нанесе удар отзад с 1060 кг. Тоест аз съм си с колан, обаче той ще ме убие мене. Това, което ви показахме през последните минути, не искаме да получаваме никого как да шофира. Искаме обаче да напомним, че животът е с предимство и от нас зависи дали ще го запазим или ще продължаваме да отнемаме това, което в повечето случаи дори не е наше. Има ли спасение на пътя? Естествено, че има. Ако човек придобие сигурност, защото сигурността може да бъде придобита, естествено, че има спасение. Не трябва да паникьосваме хората и да кажем едва ли не карайте коли. Не, просто трябва да се прави с много разбиране. Спасение има. Спасението е всеки да е, да е внимателен. Ако има такива, които не спазват закона, нека ние да им даваме, как да го кажа, предимство. В края на краища предимство е една опция. От над 1000 загинали свалихме жертвите на 600. Тоест спасение има, но трябва всекидневна работа. Ако си безразсъден, няма.
спасение. Трябва да се мисли. В случая аз не съм просто някой, който иска нещо да им каже. Това трябва да правите или това трябва да правите. Просто искам да се вгледат в моят живот. Ако им харесва моят живот, нека да продължават. Би ги посъветвал да внимават много. И една минута геройство или невнимание коства цел живот. А живота е нещо много, много хубаво. Особено като разбереш, че си го загубил.